Издирването на бегълците за сега е безуспешно. Работата на полицията е затруднена и от сериозния трафик, който започва днес заради великденските празници. Тогава ще се придвижваме ли по-бавно и в страната, и през границите, именно заради мерките за сигурност. Нашите репортери по тази тема. Първо Ники Василковски. Слушаме те. Добър вечер. Намираме се на изхода от София към автомагистрала Тракия. В следобедните часове, след 2 часа, след 14 часа, трафика е изключително засилен. Наложи се ръчно регулиране на това кръстовище край Горубляне. По груби изчисления на час минават по около няколко хиляди автомобила. По същата причина на другия изход от София към автомагистрала Струма, при Владая пък е въведена система за реверсивно движение, така че две ленти да се движат в посока изход от столицата. Разбира се, целият този засилен трафик и трудностите около него вървят в светлината на издирването на избягалите затворници. Нека да видим повече. Те са обявени за международно издирване. Има европейска заповед за арест, издирват се от Интерпол, уведомени са всички партньорски служби. Така че даже да предположим, че съществува такава вероятност, са напуснали, те не са в безопасност. На всички изходни артерии на столицата имаме наши полицейски патрулни автомобили, които първо ще регулират движението, тъй като трафика ще е доста сериозен след 14 часа в днешния ден. И същевременно ще проверяват и за съмнителни лица, напускащи столицата. Колегите са наясно, имат информация за избягалите, имат снимков материал и един кратък преглед на автомобила може да забележат дали има съмнителни лица или не. Очаква се трафика да намалее, може би, през следващите часове, но важна информация за всички, които пътуват в посока Сърбия. Имайте предвид, че по информация на нашето външно министерство, чакането на някои от граничните пунктове между Сърбия и Хърватска и Унгария може да продължи с часове. Ники, благодарим за информацията, Николай Василковски. Засилени проверки и на граничните пунктове, разбира се, след бягството на затворниците. От полицията обаче обещават, че това няма да пречи на нормалния трафик и да доведе до забавяния. За да не се образуват опашки, с максимален капацитет ще работят и гишета, и служители.